Чудя се как ще го направят. Тоест, как ще се свалят сами правителството, за да може да управлява служебен кабинет на Уш Радев, всъщност на Пеевски, и как ще го докарат до две служебни правителства на Пеевски. Ето, че се възползваха от протестите. Правителството падна, подаде оставка Желязков и хаоса, който ще предизвикат и естествено ще настъпи, естествено ще обвиняват. Продължаваме промяната и особено Асен Василев и т.н. нататък, вижда, че има ли, няма ли да има, какъв ще бъде и така нататък. Всичкото им може да се предотврати. Сега, тези хора, които знаят как са, какви са сроковете и каква е технологията, могат да сметнат с точност, не ми се занимава. Но първо, след като е подадена оставката, Радев ще прави консултации. Първият мандат на ГЕРБ, на първата политическа, втора на втората и третата по избор и най-вероятно, естествено, да не се получи, но да се разточка възможно най-много срока. И сме го играли, само малко да погледне и ще каже. Ще направя сметката, след това следват изборите. Айде да кажем 4 месеца. Или какво? Януари, февруари, март, края на март, април, някъде там началото на... да предположим избори. След изборите резултата не... Ако продължаваме променята, нямат 121 сами да направят, мафията няма да направи. Зато е всичко мафия. Дали ще израждане, нали ГЕРБ, едните играят русофили, другите еврофили, но и на кучка ги е раждала. Въобще ли се заблуждавате, че партиите, повечето партии не се създават като политически проекти на олигархията, които политически проекти да яхнат определени настроение, електорат. По тази причина беше създаден и Слави Трифон, итаното, как беше там в начало. С лансирани идеите и даже имаше референдум и за мажоритарни избори, и за президентски републики и всякакви други. Просто събираха мнението и ситуацията. Но че мултигруп ли? Мултация. Калтация. Но какво искам да кажа? И тъното изгърмя. Аз гледах и после го слушах и Тошко и онека беше там Балабанов. Видях ги как стоят езика на тялото, заключение. А пък дебелака на БСП-то, шефа скръстил така ръцете ги хванал и се викат на погребение. Така, правителството е свалено. И по-нататък правилата за избори ще са. Първо ще са мъдруват и ще трябва някой да ги натисне, за да минем само на машинно гласуване. Като при гласуването нека се издават бележки, но резултат от машината или от бележката да заминава директно в ЦИК и РИК. Това може да става с един прост телефон или някакво, което го снима. Снима се резултата и има да се програми, които могат да ти разчитат и почерк. Да не говори за печатно написана бележка от снимка. Тъй, че информацията днес има технологии, които могат да гарантират почти в реално време отчитане на резултата
почти в реално време и в ЦИК, и в РИК, и да има на няколко места флашка от машината, търси информация да снимат, бележка в урната и никой няма да прави протоколи, просто урната се запечатва и се прибира, ако има някакви разминавания, тогава да се брои да се гледа. Освен това може да има камери, които показват да не би някой цялата комисия, която е цялата купена, да отиде и да почне да гласува за тези, които не са дошли, което е напълно възможно. Тъй, че трябва да съгласят за избори продължаемо промяната в Демократична България, ако могат да се обединят с други проевропейски, продемократични движения, неправителствени организации, да се създаде нещо като СДС-то. Аз още 16-та година, когато почнаха тия бъркоти, когато бяха и РБ-то, измислиха абревиатурата на такава организацията, да се каже. Гражданско или граждани обединени за демокрация и европейска нация. Годен се образува. Добре звучи. Но трябва обединение и 121 депутата минимум. Защо? Защото ако напролет след изборите резултата няма мнозинство, ППДБ-то или който се образува там около него, мафията няма смисъл да рискува с нов кабинет, като може да бламира създаването му. Едните са русофили, други са такива, като се повтори приблизително, няма ГЕРБ спихнали. Новото начало ще кажат, не искаме вече с новото начало. Пеевски, за не такова пък и да не събират гласове и вместо 3-4 партии не могат да съберат. Не се знае, БСП-то дали ще влезе за но почти съм сигурен, че няма да влезе. И какво? Още един път. Още там 4 месеца. Отиди август, края на август, септември някъде. Тези избори направо за президентските. При тая бъркотия и несигурност сме въвели еврото, нямаме контрол от парламента, няма бюджета, кой знае как се изпълнява, какъв ще бъде, не се знае, дали и на 12-та или все пак ще измъдрят нещо, как, защо. И всичко това ще го пишат отново и отново на онези антисистемите, както беше и преди, когато имаше не такова. Кой е виновен? Виновни са ППДБ-то. Кой е виновен? Тези мислими системите, виновни са те. Ние сме стабилитета, ето направо вкарахме в Шенген, в не знам какво се. Аз се чудя защо журналистите не задават въпроса, когато вземе да се фука мутрата от банка, защо не му задават въпроса, добре бе, ти 19-та година казали, че в Германия, че Шенген не ни е приоритет. Защо на 10-та година, откакто сме влезли в Европейския съюз, т.е. 17, 18, 19, не влязохме в Шенген и еврозоната. Кой ти пречеше? Кой? Ето ви подкрепата. Дори Христо Иванов беше министър, когато ренегати и буклуци. Айде точно така са ренегати и буклуци. Реформаторския блок подкрепата. Бързо разбраха, че не става. И тогава се разбраха, че не става, защо направиха с блокът. Още време загубено. Но да му зададат въпроса, защо бе човек, тогава си имаше възможност. Можеше да подкрепиш правителството на Кирил Петков дори. Можеше да направиш ротацията. 3-4 пъти имаше възможност да се свърши тази работа и да се откачиш от Пеевски. Ама има някаква зависимост. Ето средствен какъв беше там. Елсич го пуснали. Ще свидетелство, защитен свидетел. Не се знае какво ще излезе срещу Бойко Борисов. Срещу Атака му. Това му е бил Атак, когато е бил
секретар там на МВР, още кмет и така нататък. Та се чуя, че издържали гражданите, които искат да преборят, защото само гражданите може да гледат на протестване на поданиците, ще издържат ли на две да натискат служебните правителства, защото съмнявам се, че ще има две служебни, но един провален избори или провалено Народно събрание. Тоест сега е 51-то, 52-то празно, ние имахме такъв случай и чак 53-то евентуално нещо да стане, но днес избори пак не е сигурно. С едната ръка мафията клати и създава бъркотия, а другата ръка предлага като силната ръка. Коя ще е тази ръка, която ще предложи като силната ръка, която въвежда ред, когато са изчерпали възможностите и протестират срещу тях? Ами Радев. Той се набира. Дали има тази възможност и какво ще стане, не знам кога ще от такова. Но Радев е също в играта. Той е ролята на плашило заедно с Възраждане може да се окаже ролята на Каудилио. Ако не той през интересни времена предстоят. Затова смятам, че много бързо ППДБ трябва да почне да консолидира около себе си всички демократични сили, които са проевропейски за Европа, защото аз не вярвам, че другите са демократични, които не са за Европа и за еврото, и да излъчи президент. Ама толкова безспорна фигура или как да кажа така, от която не се лепят плюнките на мафията, че ефектът да е обратен. Колкото повече го плюят, колкото повече срещу него, толкова става ясно, че човек е свестен и по този начин му правят реклама. Ето това трябва да е стратегията за президентските избори и евентуално за, ако не за тези, които сега ще последват, за следващите предсрочни избори, които може да са още 2026, дори преди президентските избори. Просто да има една обединителна фигура. Аз не знам, могат ли да намерят такъв човек. Би трябвало да не е от тяхната сред, да е от интелигенцията, ако имаме така, защото голяма част от интелигенцията е наричана интелигенция, менте интелигенция, която търпи и мърмори и се нагажда още, така е свикнал от времето на Тодор Живков. И какво стана, по-младите изкочиха и ми прекипя. Нещо друго още да кажа, 13 минути. Стига толкова, ще махна тая бутилка, защото ми е интересно така как се получава. Няма да я пия. Ще кажа само на здраве за демокрацията. Черният овен. Черният лебед може да не го дочакаме, но черният овен трябва да блъсне с рогата напред и мафията в пропаста. Край.